Евгений, добре дошъл. Вече направи тренировка с ЦСКА. Как си стигна до трансфера ти тук, при нас? Мерси първо. Да, направих днеска първа тренировка. И как си стигна до трансфера? Вчера ми се обадиха. Потърсиха ме. Съгласих се веднага, не съм се замислял. Имах днеска леки проблеми с коляното, днеска минах прегледи при доктора, всичко беше наред и така след разговор вече съм футболист на ЦСКА. Пътуваш утре и за матча с Септември си мисли, доколкото знам. Как се видяха новите ти колеги, как те приеха? Пътувам, да. Приеха ме много добре. Някои от момчетата се познавам, всичко в отбора е нормално. Мисля, че има един много добър колектив, което е много важно за отбора и да върви напред. ЦСКА тръгна от тази прежна група, сега е във В. Какво се чува в футболните среди за този клуб и какъв имиджа му, за да се съгласява толкова лесно футболистите да идват тук? Мисля, че имиджа и името ЦСКА само говори по себе си. Не е трудно някой футболист, който е наясно, че всеки може би знае, че това е истинското ЦСКА и не е трудно да се съгласи футболист да дойде в този отбор. Мисля, че имиджа на отбора е доста добър и това е верният начин ЦСКА да извърви пътя към професионалния футбол. Добре. Споменаш играч като крайен защитник, все пак кой е силният ти крак и коя е силната ти позиция, ляв или десен крайен защитник? По принцип играе с двата крака, десния ми е по-силен от левия, по-удобна позиция, може би ляв защитник. Добре. Нещо да се обърнеш към феновете на ЦСКА, да им пожелаеш? И да им пожелая здрави успехи, да ни подкрепят през втория полусезон и така до занапред. Благодаря ти.